И здравейте, приятели! Аз съм Дани Туе, т.е. The Pro Legend Dragon. Аре, кажи го! Добре. Да, и тук с мен е Криси бебе! 0285. Добре. И както виждате, сега ще правим Майнкрафт. Pocket Edition, версия 1.1.4.5.1. Добре, аз се спълнах ето тук, той се спълнах там, не знам защо. И сега ще почваме да оцеляваме. Аре! Спи! Да, аз да почна. Ще спра клипа за малко. И така, хора, ето ме отново. Сега с Криси ще чупиме дървата, ще си правим къща. Къщата във водата ли, че е ли? Може да е по вода. Под? Да. Малко трудно. За мен. Окей, давай. Ragazzi, io parlerò in bulgaro perché lui non sa l'italiano. Voi dovete solo guardare il salve. Metto anche la luce intera. Добре, нали знаеш как се крафта всичко излиза? Да. Добре. И да, хора, той Криси 0285 е от Италия и сега и той в момента снима клип. И го прави на италиански, нали, защото... Сега дойдех тук в България да видим моите приятели. И съм в къщата на Дани и си играме и благодаря. Да. Добре, там има още дърва. Може да ги вземи. Чай, много бързо сме закриваме. Ragazzi, registrerò anche un video su Counter-Strike Source, anche di Global Offensive, ma di Global Offensive non lo so, perché dobbiamo vedere cosa c'è. Yep. Ma Global Offensive cosa c'è? Че играем, ама трябва да рисуваме проблема. От нещо пише Windows, нещо такова. Да. Ама много пише и на такова. Окей, чай се да си оправя. Значи ти че го разбереш. Бутон size. Да те кажа бутоните да са по-големи. Ага. Аз почвам. Добре, окей ми. Къде са? Чай аз да почупа малко дърва, че няма. Става бе. Съжалявам, че много не говорим, но... Така е живота. Да. Тук има паднало дърво. Къде бе? Стига какво страшно. Правим къщата под вода. Под вода ли? Как под вода? Под вода. Много красиво. Знам всичко, аз снимам като ти. Чай, че ръката ми се фити малко. Трябват ми още дърва. Окей, аз имам. Ево при мен. Къде си? Аха. Тук съм. Нали знаеш как да ми говори? Натискаш ли? Защо не става, бе? Трябва да стане зелено. Добре. Окей ли? Колко имаме? Много, нали? Добре, че къде ще е къщата? Тук ли? Сега тук правим това. Под? Не бе, сега правим цименто. Точно пода отдолу това.
разхода. Още дървачи ти трябват? Това не си да. Окей. Чувам зомбита. И аз. Да, ма в моето таблет. Тук има пещера. А не, вот. Ok, adesso stiamo facendo una casa sott'acqua. No. So che sembrerà un po' brutto, ma sarà bello. Хора, колкото искате да проверите, не мога да разберете. В България, ти в Италия. Няма значение. Не, има, защото Не знам. те не те разбират. Голема работа. И нали аз те много разбирам. Ако един знае италиански, че разбира. Да. Пишете в коментарите кой от всички селове знаете. Ако гледате това клип. No, гледате ли? Край. Давай, бам. Колко време си има? Окей, 6 минути. Аз 4. Ако искаш направи тако. Втори, трети. Ние ще правим поредица на тук. Ама доста. Зомбито е... Аз съм го чул. Под тебе има пещера, бе. Къде бе? Под тебе, отдолу. Верно. А тук защо това си го е така направил? Махна го. Кое? Те това. Да. Сега. Ето това. Водата как ще я махаме? Туриме тия блоките отгоре и после водата се маха. Ама дай тия по-лесно, че не е това. Вземи още дърва от и почти става. Аз имам. Почти става тъмно и ние нямаме къща. Аз имам. Нямаме легла. Без легла не можеш нищо да направим. Една нощ ще сме така. Една нощ колко е? 2 минути е. Около нощ дърва. Чайте да намаля малко това. И тук има още един. Да го турим на лесно и после да го турим нормално, докато имаме къща. Не, нека си така. Ние ще оцеляваме тези зомбитата, като идват по водата са бавни, ние ще ги утрем и така ще ги. Имаш ли меч? Не. Да ти направим един. Сърцето. Опа. Сори. Ауто джумп ли? Не съм да. Ауто джумп ли? Ето един зомби. Трябва, пазим аз да си такова брайтнеса това. Добре, напрещи. По-светно. Реално. Малко помощ. Окей. Къде си? Никъде. Има паяк там и прасе. Къде? Го прасето. Видя ли? Прасете го има, ама паяко не го види. Паяко го няма. Там те го види. Пази ми гърба. Къде си? Това да запушим земята. Добре. После трябва да махнеш. Полека само с крителите. Ако видиш един казва, имаме нататък да ги изпетим. Ближ го и бегаш, ближ го и бегаш, ближ го и бегаш. И не му нищо да бегаш. Аз чувам само зомбите нещо ли. Пишете коментарите и да играят на телефона.
Не, добре. Ух, тръгнете, какво? Къде има кръстин тейбъл? Мене. Тури некъде си. Да си правим какво? Лежи. О, интересно. Готово. Вече можеш да ступиш на след къде всичко. Още един... Един си дърва. Да, ето. Дай ми. О, леко. Дай ми само един. Окей. Е така направо. Ай, тук ти ги хвърлих дървата, да ги вземеш. Имаш зомби за тебе! Пробваш? Мир. Взема ми едно сърце. Крипър! Къде? Ей го идва. Не видим го. Ох, ще остава, бе! Излезнах. Нищо. Еми, хора ще изпърва крипър, докато влезнем пак. И... Нещо само реклама. И да, хора, ето ни тук. Зомби! Бигове. Блин. Там има още един клип. Там има още един клипер, ама вече. Трябват ми още дърва. Не мога да одим от япона с такива. Нямам дърва. Чакай тук, че не съвем. Имаш ли? Малко, че има слънце. Ага. Чакай. Чай, къде ми отида? Добре, Това си съм взема взел. малко релакс. Аз ще спам. Спам се. Трябва да вземе такова още. Опа. За дърва да ходим. Добре. Аре, идвай за вода. За вода. За дърва. За Упаяк! Почесто на слънце. Още малко. Видете! Знам, нека дойде. Аз ти пазим газо. Да гледай. Махна. Избега. Страхно. Аллаху Акбар! Умри! Утата! Умре. Окей, аз имам дърво вече. Не бе, Ама кула. нема тук кули. Шарк. Нема. Тук в Майнкрафт нема кули. Само в мод. Махнах ти. Добре. Извиняй. Смеча ли ми дори? Мислим да. Колко много деца има. Какви деца? Не важно. Добре. Стана слънце. Чакай сега да го направим едно нещо. Ragazzi, voglio in questo video che lasciate un pollicione in su solo per la sua sexaggine della skin. Sexaggine, se nessuno non lo sa, significa quanto è sexy. E anche per la casa. E per la mia skin, se non la sapete, ve la faccio vedere. Добре. Че са малко. Тако, нема много тако. Сега че думам. Туризъм малко пауза. Ой, хора, ще спра клипа за малко, идвам пак. Не. И да, хора, ето ме тук. You're my life.
И сега пана камък, ако гледате, виждате. Къде ви идея? Скрица. Сега не ми пречи да копам, бе. Добре, взема друг щати. Ох, бе. Ох, бе. Защо се опитам? Чакай, дай ни крафтинг тейбъл. Аре, бе. В дома имаме. Къде е това дома? Прав съм. Чакай, ще го убием. Ти си прав. Ох, аз поне до тебе. Не съм пръсен. Бе, ти мина пред мен. Нищо пък. Ти си по-внимателен. Ще се опитам. О, май гад. Къде си? В къщата. Къде на нещо разчувам на зоните. О, Не бе, това си мое. ти ми го взема. Не е верно, това си мое. Окей. Мираш от го. Сега ще го изям. Ядох. Не е верно. Гледай, добре, ред. Добре, бе, сега ще видим. Добре, брите. Сега го взех. Да го изям ли? Не взели. Да има друг пръсък. Чакай сега, че намерим. Трябва ни храна. Знаеш, без храна няма никъде да няма. Кокошка. Да, ти също. Стой малко. Само перо ми да ти се. О май. Кайзерце намерих. Ама се отиди къде къщи, ти после не знаеш къде е пато. Не знам. Знаеш. Ти за колко тъпо не мислиш. Не, много тъпо. Може да се мислиш тебе. Виждам те. Аз те виждам, те гледам, те. Какво са бях да правим? Чай, че забравих. Вкусна. Трябва ни храна. Трябва ни храна. Ами, ако искаш да ходим да обикаляме. Не, трябва ни легло. Еми, в други остров имаш овци. Е там. Оди ти напнето на това. Ще направим от. Ето тук може да се прибраш текила, да правиш текила. И пи. Не знаеш. Къде е лодката, бе, брат? Няма лодка. Ако. Ето пише. Аз мога да направим лодка.
Даже и за два. Ело бе. А? Ело, аз ще направим лодка. Ело. Просто първо не трябва врата. Овца! Време. Не, нещо да вземеш. Зомби. На другата сутрин отиваме там. Трябва ми... Михаля ще спра клипа, докато стане ден и ще отидем за Аз правим овци. лодка. Да, хора, промени се решението. Трябва. Само да... Тук. Кажи ми кога умираш от глад. Спри. Слизи. Опа, не мога да слезна. Сега ще вземе. Това взима. Ще правиш ли? Зачупим кораб. Само да не се губиме. Нема. Кокошка. Храна. Трябват ни паяци, ако не. Май приятел. Аз си тръгвам вкъщи. Ето паяк, чакай. Аз си тръгвам вкъщи в кораб. Чакай ме, бе. Има крипер, аре, ела! Къде си бе, брат? Давай, газ. Сори. Трябва да познаеш крипер. Те. Видиш ли? Дай. Трябва да го проздавеш. Просто ви го. Видя ли го? Да, бе. Давай. Слезна ли? Да или не? Не, аре, отивай към къщата бързо. Слезна? Не. Слизай. Без да пръщиш нищо. Ето ти има крипер, бе. Видя ли? Къде е крипер? Лицето ми пукна и не умрех от водата. Драга, бе, ти не сте на морето. Ела, бързо. Там има паяк. Убий го. Аре, ела, бе. Ох, ти на мене. Зомби! Къде, бе? Какво даде? Такова. Зомби. Имаме трофер, ако си плоча. Поне има светлина. Затварям вратата. Оставим нещата, които ми трябват. Давам ти малко такива. Трябва да си включи малко джъмп. Къде беше? Ако чувам те нещо песенти, това е куш. Автоматичен включ. Аз створих такова музика. Виж, автоматичен скок. Включен. Имаме ли легла? Не. Изоставих всичко живо. Вас честито.
Къде си? Вкусно. Къде ми е това? Айрон. Там у съндъка. Моля да правим това. Аз викам да спирам клип. Да, хора, това е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако така, не забравяйте да коментирате, да се абонирате за нас. Аз бях Че продължаваме още. Не. Аз бях Дани Тове. Тук Утре е други ден. Криси Про БГ. И до скоро.